Вие въвеждате ред по цялата система, от лозата до продажбата на виното. Тези рестрикции, ако трябва да ги наречем така, са всъщност добрите европейски практики, които се въвеждат. Сега, най-интересното е какво трябва да бъде правено с лозята, защото това, което съществуваше преди няколко години, беше ограничението за засаждане на нови лозя. Сега се говори за изкореняване на кои лозя. Продължава да си важи правилото за ново засаждане едва и само когато се изкорени старо лозе, и на негово место с същите хектари или декари се засади новата площ. Когато има регистрационен режим и когато той е в информационна система, т.е. той е на картата на Европейския съюз, лозаро-винарската карта. Където се показва какъв сорт, където размер, се показва, да, какъв е сорта, какъв е мащаба, т.е. колко е голям този масив. Имате 100 декара, решавате да го изкорените, изкоренявате го, на негово место може да засадите нови 100 декара. Нито квадратен метър повече. Това е по отношението на лозята. Сега големият въпрос, който предстои и беше гласуван на първо четене, какво става от там нататък? По пътя на виното, не по пътя на куприната, въпреки че ще говорим и за възможен износ за Китай. Дори самото наименование, самият текст, който казва вино може да се произвежда само от грозде, показва какво е било положението до сега. Не трябва хората така да го възприемат, че едва ли не до сега 90% от производството, което се е извършвало и това, което се е наричало едва ли не вино, не е било вино, нищо подобно. Но общо взето и бранша, и администрацията се обединихме върху тезата, че виното трябва да бъде единствено и само от винено грозде. Разбира се, европейските регламенти разрешават да се произвежда вино и от други плодове, било от малини или от ябълки. Касис. Да, няма значение. Но за да има все пак някакъв ред на пазара и може би практиката тук от последните години показа, че все пак когато имаме повече контрол върху това производство, нещата си влизат в руслото и няма чак толкова много недобросъвестни, които се опитват под наименованието вино да предлагат различни такива сурогатни продукти. Контролът на какво равнище? При големите производители, при известните или при малките? Общо взето контролът е... Няма диференциация на големи и малки. Той е повсеместен. Едно предприятие се проверява в годината минимум 4-5 пъти. И то внезапно. Нали? Абсолютно. Сега трябва да обясним всъщност защо е този контрол ефективен. Защото има такова свръхпроизводство на качествено вино в света, че българският производител няма шансове да оцелее извън много-много малкият български пазар. Защото да правиш фалшиво вино, да го пакетираш в едни скъпи бутилки е кауза пердута. Въпросът е с тези мерки, които вие взимате, по какъв начин ще бъде стимулирано изнасянето, износът на българско вино? Дали то ще бъде ясно позиционирано в тази битка между новия и стария свят? И за къде се изнася най-много? Общо взето, към момента действащия закон имаше така редица поправки и препратки към други нормативни актове, които по един или по друг начин бяха вратички, за да могат да се произвеждат продукти, които, както преди малко казах, се слага наименованието вино и под този знаменател вървяха тези продукти. Включително и за износ сме имали такива в миналото. Последните няколко години абсолютно смело мога да заявя, че нито имаме на вътрешен пазар консумация и след това някакви здравословни проблеми на потребител, нито пък имаме оплаквания от международните ни пазари, заловено българско вино, изследвано и показало отклонение от нормите. Но тези нови рестрикции, които ние въвеждаме, както и контрола по цялата верига от лозето, гроздето, преработката му и предлагането му било в магазин, било в ресторант, първо ще облегчи бранша, както в началото тръгна темата, той ще облегчи бранша най-малкото от гледна точка на това, че един орган ще се занимава с този контрол и това е изпълнителната агенция по лозата и виното. До сега бяха няколко органите и контролът се размиваше. Второ, нямаше
тази проследимост, която сега може да се прави и от началото до край и в обратен порядък, за да се засече. Добре, не ми отговорихте на въпроса, какви преимущества ще даде това на българския износ на вино и за къде в момента, коя е нашата цел? Ами, добрия стар руски пазар. Всички са поставени на равни условия за създаване на качествен продукт. Дали сме ясна диференциация какви трябва да бъдат продуктите. Четири са продуктите вина, които могат да се произвеждат. Това е който произведе по-качествен продукт, съответно той по-бързо ще го реализира и на по-добра цена. Как върви износът? Сравнително добре върви износа. Може би в началото на другата седмица за Трифон Зарезан ще имаме окончателните данни за... Какви са предварителните? Ами предварителните са, че имаме ръст. Имаме ръст на продажбите и на вътрешен и на... за износ. Общо взето на годишна база. На годишна база. Ръст прямо от 2010 година. Да. Така го коментираме. Общо взето така пътя на купримата се препокрива с пътя на виното. Това са новите пазари. Към само които... секунда да кажете с колко по първите данни. Не мога в момента цифра да ви кажа с нито като процент. За 9 месечето имахме малък ръст 2%, но все пак е ръст. А за вътрешни пазари имахме приблизително 17% ръст. Така, пътят на куприната. Новите на изток, страни, които на изток. Така се отварят за българските вина, търсенето е така значително в последните няколко месеца и смятам, че ще реализираме много добри количества 2012 година. Какво Китай, говорите Япония, за изток, Вьетнам, за далечния да, този регион. В Русия там има страхотна конкуренция, защото цяла Европа изнася, плюс новия свят, Аржентина, Чили, Нова Зеландия и ами общо Австралия. Взето това е традиционен наш пазар. Общо взето ние изнасяме най-голямото си количество като износ за руските пазари. Имаше така години назад във времето, може би преди 5-6, където може би от модата на новите пазари. Имаше и поради така... може би не добра. Да, имаше и малко така рекламация на българските вина. Имаше така известно отстъпление. Но трябва да ви кажа, че последните 3-4 години постепенно си възвръщаме, макар и с малко, но пазарите... Кое е предимството? Цената или съчетанието цена-качество? Ами първо, че е съотношението цена-качество. Второ, ние сме с позната продукция на този пазар и не правиме този рекламен бум да навлеземе с хубава продукция с ниски цени и в последствие да започнем да увеличаваме цените. При нас е константно и качеството, и цените. Българското вино изцяло насочено на изток. Русия и далечния изток. Това е. И европейския пазар, разбира се. Но... Така ли? Къде, например? Ами, общо взето и в Германия, и в Полша, Чехия, особено пък в последната Северна, година, в Северна Европа, да. Огромен ръст се наблюдава за Румъния. Потребление на българско вино. Колкото и да е странен, факта е факт. Освен, че идват румънски туристи в Северното Черноморие, значи и вино. Интересно. Много ви благодаря. Красимир Коев, изпълнителен директор на Агенцията за лозата и виното. Сега